Кафето е студен вятър, бе, брат. То зимата не беше толкова студено, колкото сега. Ей, това в момента ми е най-бързото разтваряне на китката на ръката. Ето, замръзват ми мозъчните клетки. О, малко слънчице. Не е зле така. Сутрешна тренировка. Започвам да тренирам дворазово. Има една седмица и половина, докато отида на трикинг-гатринга в Израел. Нямам търпение. Пущам сръбското дъне в главата и газ. Тия дворазови тренировки направо ми разказват играта. Сутрин не ми се става, нищо не ми се прави, боли ме цялото тяло. Ама трябва да се продължава. Няма как иначе. Защото после като отида в София в студентски да пия, не ми е хубаво. Пък така съм се трудил за пиенето. Какви глупости приказвам? Трябваше да я мотивираш ли? То може да мотивира за пиене, да я знам. Не знам дали виждате ръката ми колко е червена. Имам голям проблем тук с ръцете, понеже духа много, наистина много силен и студен вятър. И ми замръзва предмишниците и оттам китките, пръстите, всичко. Не мога да ги мърдам. Ей, това е най-бързото, което в момента мога да движа. Ама стига съм се обяснявал като някоя ученичка в 7-ми клас, ами да започвам с силата. Че после трябва и да се разтяга. Ко става, бе, Найто? Найто, купреш моето момче? Здравей, ела да потанцуваме. Здравей, много липсваше на хората, моето момче. Какво си правил без нас? А? Какво става? Направо съм потрошен и много гладен. Наистина този път се наслади на яйцата и на филийката. Найто, какво правиш, бе, брат? Сега да. Живеца ми е изпит и след 2-3 часа ще ходя на втора тренировка, само че вече е трикинг. Защо си го причинявам това нещо? Ама трябва. След болката идва щастието. Нали знаете? Нещо говоря наистина, човек. Май, много е вкусно. Не, наистина има логика в това, след като се измъчваш, да си много по-щастлив в живота. Със сигурност, с нощ, когато се легнах, бях много доволен от себе си. 2 тренировки, супер много работа отметнах целия ден и се чувствах жив, чувствах се човек. Сега, ако нямате проблем, възнамерявам да хапна, защото ще припаднам. Някакво такова усещане имам. Е, друго си е човек, като хапне да свърне душа малко. Между другото, днеска ще изтегля победителя за PlayStation-а. Минаха 2 седмици, откакто качех клипа. Трябваше да напишете едно коментарче, да се абонирате и да последвате Озон в Instagram. И както знаете, човека, който го спечели, ще му го занеса лично. Най-накрая дойде и втория play бутон за 100 000 абоната. Това колкото е мое, толкова е и ваше, защото аз нямаше да го имам без вас, затова страшно много ви благодаря. Я да видим YouTube какво са ни изпратили, една страхотна грамота за 100 000 абоната. Мога да си обърша, айде сега да не казвам. И, охо, гледай. Какво пише тука? DrumevBG 100 000. Благодаря ви страшно много. За мен 100 000 не е само цифра, буквално малко е клиширано да го кажа, но обичам ви. Без вас до никъде нямаше да стигна, въобще нямаше да живея този живот, който живея в момента. Всичко дължа на вас. Затова и толкова ценя вие да се забавлявате с моите клипове. Вие сте много важна част от моя живот и е време да го закачим до другия. Готови сме, сложи ги на стената и двата. Ето как изглеждат, мисля, че доста добре се получи. Не са точно един по друг, ама няма значение. Важното е да седят на стената. Както знаете, партнирах се с Озон и те бяха така добри да ми дадат PlayStation, който ще мога да дам на вас. И с PlayStation-а ми пратиха една игра, която се казва Горда България. Настолна игра е. Ето как изглежда, между другото, много е готина. Когато Озон ми изпратиха тая игра, честно да ви кажа, бях малко скептично настроен, защото настолна игра, а сега няма да е много забавна. Обаче, освен че е забавна и е много информативна, искам да ви я покажа, може да я играете от 2 до 8 човека. Може да играете тази игра с семейство и с приятели. Имате и тесте с карти и са ви дали една малка турбичка, която може да използвате да си слагате картите вътре. И защо толкова много ми хареса тази игра? Както знаете, не съм учил в България, учил съм в Холандия и знам сравнително малко за нашата българска история. И тази игра, освен че ще е много забавно да играете с приятели или с семейството си, и е страшно информативна. Вижте каква книга получавате с играта. Както и към играта имате и много хубав пъзел. Това е пъзел на Захари Стоянов. Знаете, че съм фен на всичко българско и съм фен на България. И тая игра наистина ме спечели. Ето го тестето с карти. Имате най-различни български герои. И какво представляват тези карти? Това е Георги Сава Раковски. Знаете, че го имам татуиран на гърба си. Когато играете теглите от картите и трябва да започнете да отговаряте на въпроси, които ги пише отзад на картата, човека, който ще ви задава въпросите, ще има достъп до отговорите. Отговорът е тайното общество. Ето друга карта на Александър Стамбулийски. Просто е уникално. Цар Борис III. И ако не знаете българската история както аз, това не се гордея естествено, те първо започвам да я научавам, започнах да чета по дигото. Тази книга има абсолютно всичката информация, за да може да се насладите на играта и да се информирате. Ето започва тук от тракийската цивилизация. Имате илюстрациика и текст, много приятно за четене. Просто аз дори това нещо започнах да го чета, без да искам да играя играта. Тя играта си заслужава.
заслужава да я купите само заради самата книга. И последно време знам, че снимам много глупости в канала, много простотия, но смятам, че това е нещо хубаво, тая настолна игра. Горда България, може да отидете в Озон и да си я вземете. Използвайте промокодът ми DRUMEV5 за 5% отстъпка. Благодаря още веднъж на Озон, че ми предоставиха PlayStation, с който ще зарадвам някой от вас. И ви благодаря още веднъж на вас, хората, които ме гледате, които постоянно подкрепяте канала, пишете коментари. Самото гледане на клип подкрепя канала много. Благодаря ви. Тръгвам на втора тренировка. Яко духа се още. Пече слънце, ама духа. Много интересно. Тък му дойдох в залата, ама докъде ще стигна днеска, не се знае. Такива болки имам в краката. Тея дворазови тренировки, поне по 7-8 часа на ден трябва да спиш. Ако спиш 6 часа, на мен лично не са ми достатъчни. Ама стига съм се оплаквал, защото съм една ученичка в 6-ти клас и да започвам да тренирам. Защото никой няма да направи тренировката вместо мене. Сега започвам с едни страхотни кикове. И не мога да разбера защо цял ден говоря като олигофрен. Не може нормално да комуникирам с вас. Ако се питате каква е тази музика на бекграунда, това е защото днеска предобрих с чалга и с сръб. Не ми се слуша повече, наистина. И малко да послушам трикърска музика. Чувствам се доста лекичък между другото. Много доволно. Че супер много тренирах, много добра тренировка се получи. Разтегнах дори половин час разтягах. Та, понеже правя дворазови тренировки, разтягам сутрин и вечер. Много добре ми се отразява това. И понеже сутрин съм загрял тялото, като дойда тук в залата, много по-малко загрявка ми трябва за по-топо. Макар да съм тренирал преди 3-4-5 часа. Дори след това разтягане ми отбора абсолютно всичко, чувствам се жив. И най-вероятно Логан Пол ще ме намрази за това, което ще кажа, ама все пак знаете, че съм си честен. Е, това нещо за 2,50, което 2,50 също не е евтино, е много по-добро от неговата напитка Prime, която е 20 няколко лева е в Англия. Ако не сте опитвали, а искате да опитате, има вкус долу-горе на степче. Къде ще ходим? Къде ще ходим? Хайде на разходка. Ще ходим? Чакай, бе! Хайде, добре. Хайде, тръгваме. Абе, хубаво си е на село. Да си бъдеш обратно в къщи. Сега аз не съм от хората, където кажат, а то на село е най-хубаво, а тая гадна София. Не, насякъде ми харесва България. София също много ми харесва. Колкото ми хареса шума, толкова ми хареса и спокойствието тука. Да, малко съм странен, не знам. Мамка му, не знам. Не беше лоша седмица в студентски град, не беше лошо и в Лондон. Доволен съм много. Хората се подготвят за състезания, за трикинг събития. А само пихтунех. Разочарован съм от себе си. Не, всъщност не съм, аз знам кога съм утайка. Ако имате възможност и тренирате, да тренирате по два пъти на ден, със сигурност го препоръчвам. Началото наистина е много, много тегаво, но пък се отплаща това, виждаш промените по тялото си, в силата, навсякъде виждаш много промени, много бързо. Последните два дена приемам мега малко калории, просто не съм гладен, не ми остава време и на обед да обядвам. Но пък в интерес на истината ми стигат и не се чувствам гладен. Къде си, бе? Чакай да те видя! Чакай! Стой да те видя! Какво правиш? А, искаш да те гоня, не? Чакай да те хвана! Не, не мога да го хващам повече, много му блюд краката. Майтапи се, бе! Аз съм терминатор, нищо не ма боли. Ох, че хубаво, как мога да заспя тука и с този студен вятър да изтръпна. Ето дойде и това време да изтегля победителят за PlayStation 5. В клипът ударих дъното и имаше ... Ви помолих да напишете коментар, да последвате Озон и да се абонирате за канала, по този начин влезнахте в giveaway-а. Клипът има 7991 коментара. Късмет на всички, ще използвам commentpicker.com, за да бъде най-честно. Get YouTube Comments. Този сайт също ме филтрира коментарите, които сте написали повече от веднъж. Затова в този случай са 7401. Мале, чакай, аз се развълнувах. И нека да видим кой печели PlayStation-а. Серпент, долна черта, Каменов, много вкусно, но не ми харесва. Честито на победителя, пиши ми по имейл, ще намериш имейла ми тук на екрана, както и долу в описанието. И оттам нататък вече ще се разберем как да те го доставя, защото това беше към giveaway-а. Аз лично ще доставя PlayStation-а.
Благодаря ви още веднъж за всичко, благодаря ви за 100 000 абонати в YouTube. Големи сте и дължа всичко на вас. Благодаря. Чао.